С решение на Общинския съвет кмета на Пазарджик Тодор Попов бе упълномощен да сключи договор за организиране на разделното събиране и транспортиране на битови отпадъци от облекла и текстилни материали. Специалните контейнери ще бъдат разположени на 13 места в областния град. Ние сме провели разговори с фирмата, която има желание да извършва такава дейност. Поставили сме условията за абсолютна чистота около тези контейнери. Дали сме точки, където да бъдат разположени. Считаме, че тая дейност ще бъде полезна също и от една друга гледна точка. Те имат споразумение с Български Червен кръст. След като сортират това, което ще събират в този тип съдове, годните и те, които са приличен вид, да могат да предоставят една част на тях на БЧК и освен това и финансов ресурс на базата на количествата, които събират. Така че считаме, че първо ще бъде полезно като въобще за системата за събиране и управление на отпадъците и второ ще, така считам, че по този начин ще помогнем и на Български Червен кръст. Като цяло политиката на община Пазарджик е насочена към стимулиране на разделното сметосъбиране. Разяснителни кампании, обучителни кампании, така че да се разбере ползата от това в домовете, оттам да започне разделното събиране и някаква обработка на отпадъци, така че колко се може по-малко да постъпва както на инсталациите, така и за депониране. Проблем бяха някои видове отпадъци, гумите, там доста напреднахме, имаме вече една система за събиране и извозване, има къде, така че там работим и на въпроса. Сега ние на нашите плещи, на общината основно лежи, но въпреки че някои от дейностите са задължения на самите търговци и фирми, които се занимават с този тип дейности, но за сега сме така. Така че строителните отпадъци, може би до края на януари, ще имаме вече площадка и за строителни отпадъци. Предстои община Пазарджик да представи различни подходи, които допълнително да подпомогнат разделното събиране на отпадъци.